Силно ми е приятно да ви видя тук, защото ние от Фондация Стойна Кръстанова откриваме един проект, който се казва Текстил и град. Всъщност това е третото издание на този проект. Нашия проект се казва Митологичните разкази на текстила. Нещо, което е изключително интересно и заради това ние го направихме, е да съберем хора, които имат различни допълващи се познания и за да можем заедно от една страна да разберем онези символни аспекти на текстила, които винаги са били важни за хората, когато са започвали, когато са искали да се облекат или с текстила да направят някакъв обред. Но заедно с това искахме и да научим определени млади хора, избрани млади хора, да ги научим да могат да орнаментират текстил с една техника, която се нарича печат върху текстил. Тя е доста много старинна и в цялата Османска империя са съществували такива занаяти, които се наричат язмаджийство и басмаджийство. Това са занаяти, с които са правени тъкани за кърпи за глава, за дрехи, блузи, включително и престилки. За тази престилка малко по-късно ще ви разкаже Илиян, който е част от нашия проект и който я донесе и аз много му благодаря за което. Защо? И освен това ще се занимаваме и с малко разказване, използвайки метода Storytelling, за да можем да свържем текстила с текстила с текста и с сътворяването. И защото какво искаме още? Защото никога, когато хората са работили върху някакви неща и са ги произвеждали, не са си мълчали, те са си разказвали истории и с тези истории са си предавали опита. И всъщност ние сме се обърнали към нематериалното културно наследство, което искаме чрез образование, чрез обучение да го поддържаме живо и да продължава да съществува. След малко ще видим младите хора, които ще се занимават с тази техника и да кажат, че всъщност те ще могат да научат едни традиционни методи, но ще могат с тях да правят съвременни неща, да включат тази старинна техника в модерния живот. Всъщност това е нашата цел. Само ще разкажа, че имаме няколко творчески ателиета. Едното ни е свързано с текстила в свещените ритуали и фолклорните обредни практики, с което всъщност ще започнем след малко. Второто е свързано с митологичните разкази на текстила, при което всъщност ние ще представяме различни предмети текстилни, за да говорим за тяхната символна натовареност. Ще имаме, разбира се, тези словесни интерпретации и практическо обучение с блок печат или с такъв тип дървен печат, за което ще... Първият дом, който си носим навсякъде с нас, всъщност това е облеклото, в което ние сме облечени. Впоследствие имаме създаването на пространството, обаче самият текстил, когато го разглеждаме като комплексност от елементи, има няколко момента, на които ще се опитам да се спра с паралели и от древността, и от съвремието ни дори. От една страна това е материалът, от друга страна е производството, техниката, самите материални ресурси, които са нужни както за самата нишка, така и какво ни е нужно за целия процес. Употребата, която не винаги е само видимата материална страна. В редица случаи, и аз
както ви казах, основният ми акцент на научните занимания и интереси е духовния аспект, и че аз ще ви обърна внимание основно на духовната употреба и роля на всички тези елементи. Когато ние видим едно парче плат, един текстил, ние винаги трябва да имаме предвид, че тук има редица човешки действия, които стоят за целият този процес. От една страна е добива на тези суровини, от друга страна е производството на нишката и свързаните с това инструменти. Когато ние си говорихме какво да включим в този проект, стигнахме до извода, че на един етап след преследващите ни срещи е хубаво да ви сблъскаме и с инструментите, които в традиционната култура, а и в древността, влизат в процеса на изработка на текстила, но те имат и изключително важна обредно-ритуална функция. От типа на дарака, от типа на различни части от стана, нищелки, курсно и така нататък и така нататък. В този ред на мисли, когато коментираме материалите, хубаво е да отчитаме всички тези разлики, защото процесът на производство на ленената нишка и на вълнената нишка се различават, въпреки че имат и някои прилики. Но именно от разликите идват и някои от разликите в тяхната обредно-ритуална употреба и ролята им в символичния или духовния свят на хората. Когато говорим за трите етапа на създаване на текстила, можем съвсем условно да ги разделим на едното измерение, нишката, двете измерения, тъканта и вече триизмерното, облеклото, в което ние се намираме по някакъв начин. В хода на днешната среща аз ще спра на следните неща. От една страна материалите за изработка, които условно разделям на животински и растителни, и ще видите, че те са наситени с много различни характеристики и имат доста различна обредно-ритуална употреба. От друга страна, материалът, освен технологичния процес по неговата обработка и превръщането му в нишка, тъкан и облекло, става и носител на едни различни духовни характеристики и свойства. Оттам намира и различно място, оттам попада и понякога в различни рестрикции и забрани. Не случайно определени дрехи, определени облекла, определени тъкани, определени материали биват предписвани, т.е. препоръчвани, задължително, или рестриктирани, забранявани и отхвърляни в конкретни сфери на духовния живот. И най-накрая, съвсем накратко, ще се спра и на цветовото послание, защото освен самия материал, освен самата му форма, имаме и самото му цветово възприемане от нас хората. Същата идея, огнения кръг, който затваря човека и го пречиства. Това е във връзка с това влакно. Имаме и други опалвания, където слагат на болното място парче плат, върху него слагат кълчищата, запалват ги и така нататък. Тоест тази практика с използването и на сравнително суров материал за текстила в обредността присъства. Вретеното също влиза в редица обреди. От една страна влиза пак в някои от тези обреди, както ви споменах, погребалната обредност. Имаме използване на вретена и забиването на вретена в самия гроб в четирите ъгъла, обърнати вретена с обърнат надолу чесън, които целят пак безпрепятственото преминаване и предпазването от увампирване на човека. Имаме и други начини за използване на вретено. Вретено използват за лечение в някои лечебни практики, примерно за лекуване на възпалени сливици. Излизат вечерта, заедно с бабата баячката, с тъпия край тя допира сливиците, казва съответната баилка. Идеята е, че сега има и звезди, има и възпалени сливици, утре няма да има звезди, няма да има и тия възпалени сливици. Допира с вретеното и така са лекували подобно заболяване.
Сега, вретеното, може би знаете, че има така два предмета, които в традиционната култура са свързвани с идеята, че могат да навредят на змея или да го ранят. Едното са потниците, другото е вретеното. Затова на много места има вярването, че вретено не се хвърля просто така, а трябва да бъде изгорено, за да не може, нали, да по някакъв начин противника на змея, съответно калата или там други такива сили, да получат такъв инструмент, такова оръжие, да навредят на змея, който пък трябва да пази там селото, населеното място от градушки и всякакви такива други бедствия. Разбира се, вретеното неминуемо влиза и в любовната магия. Нали? Идеята, че някой се е завъртял около вас, щом има, че някой се е завъртял около вас, т.е. всички тези предмети, които въртят, които сучат, които правят някакво такова увиващо се движение, могат да бъдат използвани и се използват в любовната магия. Това са така някои от най-основните употреби и на вретеното. Сувалката, благодарство на Краси, което е донесла, аз не съм срещнал в нашата традиционна култура записи за използването на сувалка по начина, по който в сръбската традиционна култура и в Сърбия я използват. В Сърбия и в техните етнографски записи имаме случаи на използване на сувалка с цел разваляне на магии и правене на неща за хубаво, т.е. има предпазваща и пречистваща функция, като сувалката в случая взимат носена дреха от човека, най-така препоръчват да бъде нещо, което е с допир до тялото, т.е. може да е бельо, чорапи или кърпа и прекарват през сувалката, прекарват на няколко пъти през сувалката, нали, съответно казват и съответната баилка. Така, това е малко за сувалката. Сега, нищелките са другото нещо. Казах ви, че трябва да са пусти нищелки, т.е. жената, която ги е приготвила, трябва да е починала, да бъдат пусти нищелки. Припомням ви за дефиницията на тези предмети, че биват наричани извънисторични, т.е. те са извън нашето време, извън нашето притежание и по този начин имат някаква магическа функция. От тези нищелки биват ползвани конци. Тези конци биват ползвани по най-различни начини. Имаме употреба на конците от нищелки, както в любовната магия, т.е. някой да бъде завързан с вас. Имаме така и някой да бъде завързан далеч от вас. Имаме с идеята да се завържат болестите. Предния път го коментирах това нещо, го имаше в презентацията, нали, бабата, която завързва болестите, за да може цялата година да се здрави. Може обаче да има и пак в негативен план да се завързва късмета, да се завързва, нали, успеха и така нататък. Съответно, приготвянето на цялото това нещо може да бъде много различно, но най-често човека трябва да премине, да престъпи през конеца с възела и съответният конец с възела да бъде сложен на място, където човека да го носи със себе си. Това в миналото е било доста лесно, тъй като и той ви обясни, пък и го коментирахме, много често, нали, те дълго време използват едни и същи, най-малкото връхни дрехи, пояси или по-малко са дрехите, които сменят. По тази причина много често има зашивани в подгъви и така нататък подобни магически средства, които биват носени по-дълго време от човека. Идеята и представата е така, че колкото по-дълго време човека е в съприкосновение с съответния носител на магическото действие, толкова по-силен ще е ефект и не трябва да намира. Разбира се, защото ако го намери, става неприятна ситуацията. Дарака, и Димитър Маринов пише за него, че дарака е използван за разваляне на магии, за разваляне на уроки, използва се и за други видове лечения, в общи линии основно с положителна, пречистваща и лекуваща цел. Има различни изисквания към дарак, какъв да бъде дарак, какво да има на него нарисувано и така нататък. Не всеки дарак става за обредна употреба. Някои от записите, защото имаме много малко записи, които са пълни, които описват употребата на дарак. Димитър Маринов е записал, че се използва за разваляне на магии, за разваляне на уроки, но не е записал как. Или поне ако е записал в тия му публикации,
Няма пълното описание. Сега, в някои от тези обредни практики, дарака след като бъде хванат по надлежния ред, може да се държи по различни начини. Може да се хване и по трамото, няма да го хваща в момента, защото е доста стар и прахлясващ, не извините. Но става едно преливане на вода през тези зъбци на дарака и съответно тази вода бива използвана за пиене, миене от човека, на който се прави това лечение, това разваляне на ноги. Има използване на дарака и против страх, където с него бива боцкан по челото човека, бива боцкан чисто ритуално, докато се казва баилката. И имаме използване на дарак и в няколко пълни етнографски записа, Киргова ги е коментирала и ги е публикувала тя, те са доста разпространени в интерес на истината за лекуване на сугреби. Надали сте чували сугреби, какво е една част от вас? Сугреб, по медицинско те го приравняват с копривната треска, т.е. едно избиване на едни малки пъпчици. Дарака с идеята му, че разчепва вълната, ритуалната му употреба е сходна. Ритуалната му употреба е, че той трябва да отстрани всичко нечисто и всичко, което е излишно. Затова се ползва основно с подобна функция, която е пречистваща и лечебна. И кросното, ще завърша с него, кросното е свързано с няколко много интересни обреда, с така нареченото крадене на плодородието и свалянето на луната. И ние в момента, като съвременни хора, имаме малко различни разбирания за това какво можем да дарим, какво е ценно и какво не е. В традиционната култура, тъй като жената винаги е била отговорна за това да създаде текстила, да направи дрехите, да направи абсолютно всичко, в което се обличат хората, в традиционната култура, след един определен момент, по-голяма ценност, малко или много, добива това, което можеш да купиш. Защото реално ние в днешно време ценим, ценим много повече това, което е ръчно правено, това, което е направеното хендмейд, защото не всеки от нас, аз примерно, не мога да хване да го изтъка или да го избродирам това нещо. В нашата култура всяка жена има определен набор от, така да се каже, от неща, които трябва да може да прави, трябва да може да бродира, трябва да може да пече, трябва да може да шие, защото ако не може да направи това нещо, тя реално не може да облече себе си, не може да облече своето семейство, не може да изпълни една от най-важните роли в този живот, така да го кажа. По време на, както казах, на годежа има едни такива специфични неща, които се разменят между участниците в този годеж. Даряват се ризи, престилки, съответно младото момиче или бъдещата булка дарява на комата, на бъдещите сватове, на своята свекърва и на своя свекър, определени неща, съответно, които са носили, които след това носят. Тези неща се използват като един вид, както казват бабите, като нишан, като белег за това, че се е случило това нещо. В определените етапи се даряват различни неща и се дават си определени специфични изисквания, какво да бъде, как да бъде изработено и какво точно да се направи. Като тук имаме реципрочност, едните дават и другите връщат обратно. Едните дават едно, другите връщат обратно нещо друго. Има различни изисквания за това какво точно може да се дари, но в повечето случаи, независимо дали е по време на сватба или по време на годежа или в някакъв друг обред, в повечето случаи винаги се разменят между жените престилки. Престилката е в почти цялата ни етническа територия задължителен елемент от облеклото на жената. В много малко части от България може да видите костюм без престилка, но винаги по време на обред престилката присъства като част от облеклото. Първо, защото говорим на миналия път, начин на обличане, съответно специфичните изисквания към роклята или към дрехата, с която е облечена жената, се налага да има отпред едно парче плат, което да прикрива и да закрива и просто да затвори самата дреха. Като размяната на престилки винаги е много различна и почти винаги е съобразена изключително и много специфично с възрастовото положение на жената. Ако жената е по-млада, съответно се правят престилки или се дарява определена престилка, която е приема в такива светли тонове. Виждате, имате жълто, зелено, червено, оранжево, изключително цветна, изключително много различни цветове, които се използват. Или пък след
1900 година, много често, когато се дарява една престилка, когато се прави някакъв дар, изработвайки престилката, много често правят и инициалите, т.е. ще пише и да се изработват инициалите на жената, която ще я носи, или жената, която е носи. Да. Вече в различните краища някъде изработват, някъде не изработват. На много различни краища просто има отделно, има си такива локални специфики, на едно място се изработва това нещо, на друго място не се прави това нещо. Друго нещо, което чухте и няколко пъти, тук като дарява се рокля. Сега в традиционната култура не са дарявали рокля едно на друго, но много често са разменяли ризи, много често са дарявали риза, тъй като така да се каже, през целия живот и на жената и на мъжа, и въобще на човека, ризата, и миналия път говорихме, това е нещо, което се облича непосредствено върху тялото. То е най-близко до кожата и то може да бъде двойник на човека в определени обреди или в определени ситуации може абсолютно да го замести. Като ризата, една риза като тази, например, може съвсем спокойно да бива дарявана, но примерно от младото момиче на нейната свекърва или на кумата. Защото кумата в традиционната култура по време на сватбата има много по-важна роля от булката дори в самата сватба. Булката има изключително, за разлика от днешно време, където в днешно време булката има основна роля. В сватбата, така да се каже, булката е доста статичен участник. Но ризата много чест дар, който може да се дава при определени обреди, особено при сватба и при годеж. Другото, което е идеята на този дар, на размяната на този дар, този дар трябва да покаже на новото семейство какво може да направи това момиче. Колко е добра, ако може да базира, какво може да шие, колко може да си позволи. Защото когато едно семейство е по-заможно, има по-голяма възможност да закупят определени суровини или да закупят определени неща, които се използват за направата на дадена дреха или на даден текстил. Защото сега тази престилка определено, като я видим сега с това розово и ярки цветове, това е работата, че не е правилно с естествени багрила, е правилно с купени с анилинови бои. Съответно, има такива неща, както и дантелата, когато виждате, дантелата, ширифчето. Тези копешки работи винаги са много пестеливо използвани, но те са един явен белег за това дали едно семейство има възможност, както ви казах, тогава всеки е можел да си го произведе, обаче това да го купиш не е привилегия само на тези, които имат малко повече възможност и могат да си позволят да купят такова нещо. Друг много чест дар, който се прави, е едно платно такова за ръкави, ръкавно платно. В случая това не е бордирано, трябва да се такана, нали? Да. Това е такана и е така доста дългичко. От него реално излизат 2-3 различни чифта ръкави. Това платно също може да се използва и много често се дарява и в някои определени краища се дарява пак от младото момиче, може да го дари на съпругите на братята на нейният съпруг. Реално и много често се дарява такъв тип текстил, който след това винаги може да бъде използван в къщи или в последствие в някакви обреди, или пък въобще през живота си. Реално през целия период на хората те имат една постоянна обмяна на текстил. Отиваш, даряваш, примерно биваш участник в някаква сватба, дарявате, дори ако не с престилка или с нещо подобно, може и просто с една кърпа или с един пешкир. Миналия път разказахме и говорихме за това, че по време на самия сватбен обред, в повечето случаи булката, когато тече цялата сватбена процес и цялата церемония, в повечето случаи булката стои по този начин, така с двете ръце хванати и съответно ръцете са прикрити с два пешкира. В последствие тези пешкири могат да слязат тук от страните, се захванат на колана с павчите, който се носи. И както казах миналия път, в определени краища тази кърпа може да се нарече през ръчка, или защото са носени през ръце, или кланячка. Кланячка се нарича, пак ще го кажа, защото когато я носи след определен период след сватбата, жената, когато види някой човек от близкото семейство, което е участвал в сватбата или било на сватбата, това говорим в периода след като мине самата сватба, примерно около 40 дни след това, тя носи тази кърпа на пояса си. В момента, в който види някой вади от пояса и трябва да я сложи на ръцете си и да му се поклони на улицата или където и да няма никакво значение, вижда я, покланя се, мъжки се обърне и си продължава по пътя. И затова се нарича кланячка, но много често такъв тип пешкири и кърпи са използвани като дар, защото са изключително практични.
Други неща, които са се дарявали, са примерно ризите, особено при мъжете. При мъжете има малко по-ограничена, повече ограничения в това какво се дарява. Кърпи, ризи, сега калпаци, пояси и такива работи не са дарявани, но винаги са неща, които могат да се изработят сами. Това е една мъжка риза от Сливенско, която също се е използвала и реално е била дарена на един от братята на момчето, за което се е оженила, една от жените. Това е ризата, която тя трябва да изработи. Много често, след като се оговори дадения годеж и дадената сватба, нали, ще се знае, че ще се случва, момичето има за задача до сватбата да избродира, да изпълни, да се уши определен брой чорапи и определени брой ризи за съответно хората, които трябва да дари. Това е така един вид много предизвикателствата за нея да се справи с тази задача преди да започне своя живот, преди да влезе в новото семейство. Тя трябва да дари тези хора с определен брой ризи. Дарявани са много често и чорапи. Използвани са различни чорапи, тези са примерно женски чорапи. Тези са от района на Ловеч, от село Хлебене са специално тези. Чорапите също, защото ясно носят изключително много, протриват се много бързо, много лесно. Но идеята е пак, те също са нещо, което се носи и се допира изключително близо до тялото, чорапи, пак да казвам, ризи. Дарявани са още са ми влезли тук повече ризи с различни орнаменти, които има пак от района на Сливене. Тая риза по същия начин пак е бродирана, пак е правена специално за определени ситуации. Другото, което в сватбата преди сватбата на самия годеж за размяна в Пиринския край, сега конкретно ще ви говоря малко за там, са кърпите. Нещо, което е много тачено в този край, е този тип шамия. Жълтата шамия е била голямата мечта на всяка една жена в този край. Тези въпросни забратки, които са изключително популярни в този край, носени са около Серес, около Драма. Някъде са някои от тях. Въпросните шамии са докарвани от Австрия, от Австро-Унгария. Изработени са от много финна вълна и те са отново нещо, което не го правиш вкъщи, но го купуваш. Шамията е изработена от вълна, а ресните, които се добавят след това, ресните в последствие са правени вкъщи, така че има пак личния елемент в цялото. В Пиринския край друг много такъв елемент, който е показателен за статуса на момичето, че тя вече не е свободна, са пафтите, които носи. Тъй като младите момичета, които не са сгодени и съответно жените, които не са женени, нямат право да носят пафти. Пафти могат да носят само мъжените жени и само сгодените жени. Този тип метални накити са винаги привилегия на омъжените жени и на младите момичета, които са сгодени. От момента на сгодяването си тя задължително носи такъв тип накит, това, или носи нещо такова. Това нещо се нарича нагръдно копче. Нарича се двустранно, сега ще ви покажа, защото има такива синджирчета от двете страни, които се закачат, така се слага тук на гърдите и се закачат от тази страна под мишниците, и от друга страна също има такова нещо. Тези два накита са явен знак за хората в общността, за да знаят, че това момиче вече не е свободна и съответно не може да бъде заглеждана и не може да бъде задявана от други ергени. Другото нещо, което се размени, са такъв тип коланчета. Това е колан, който е такан на кори, се казва. Много често в тези коланчета, в малко по-ново време, може да има името на някой от хората, инициалите. И другото, което е много често, подарявани са на момчетата, когато са заминавали за война, когато са заминавали примерно по време на Балканската, на Междусъюзническата и Първата световна война. Жените са изписвали са да отиде и да се върне за жив и здрав и така нататък, едно благопожелание към носещия този колан. В фонда на музея в Благоевград има такива колани, в които от вътрешната страна има пак такива неща изписани, които са точно с такова пожелание, за да може този човек да отиде и да се върне благополучно от войната. Идеята тук е, че, както каза Жоро, ти даваш и получаваш обратно. Нали? Трябва да има акта на даването на този дар, на това нещо, но той се връща и обратно при теб. Нали? Ти даваш, винаги има реципрочност в тия неща. Даваш, за да получиш, независимо
дали ще дадеш чорап и ще получиш риза или нещо подобно, няма значение. В традиционната култура тя винаги има начин да се саморегулира и винаги намира възможност да урегулира нещата. Като идеята е да видим Началото на 20 век или края на 19 век. Това са първи и втори том. Значи 1889-1890 са събирани тези материали. С идеята да видим как тези неща, днес вече има страшно много натрупвания, само това, което Жор ни разказва е обработени страшно много данни, които ние вече знаем. Но тук в това може да видим как тези елементи всъщност кореспондират с други идеи и формират начин на мислене на хората от това време. Може би ще видим, че той не е много по-различно от сега. Така че следвам нещата, които, както той ни поднесе днес, за да допълни просто нещата, които са излезли до тук. Едната гатанка казва: имам си една кокошчица с сребърна опашчица. Що е то? Имам си една кокошчица с сребърна опашчица. Ами сигурно е совалка. Записал Къ. Стойков. Ми пише Дарака. Аз мисля, че е Дарака. Заради съдите да. Това е едната гатанка, а другата гласи нещо такова. Само, че това е друг диалект, ще се опитам да го кажа по-така разбираемо. От са страна морето, град лети. Са означава от тая страна. Велиград. От са страна морето, град лети. От на страна морето, т.е. от другата страна на морето, сняг лети. Що е то? Значи от тази страна на морето град, от другата страна на морето сняг. И този вред го няма тук обаче. И това е марган с памук. Като сняг, нали? Как го е да? Черните за лица, да, аз съм направила това. Не ме е това. А следващата крачка от неговата история беше свързана с дрехите, като заместител на човека и въртенето, разбира се. И това ме подсети за друга история, която беше написана като поверие, в списък с поверия, в която се казва, че ако една невеста, когато се вземе с Лилията първата нощ, и най-напред изпере неговата кошуля, а пък после изпере нейната кошуля, т.е. Риза, значи му е направила магия, за да я обича. Значи, знаете как перете, кое е първо. Всичко в пера. Така че не се бои. Имаше, това може би ще го става за другия път, имаше чето детска броилка за бабето такава и не такава. Интересно е, че въпросът за търкането, за тази женска дейност има в най-различни такива жанрове. Така че от най-ранна възраст до най-късна те биват въвлечени в различни значения. Така че децата да знаят какво върши възрастната жена, кога го върши, кога става възрастна. Да. Защо? Много интересно за мен беше, тук също едната песен ще я прескоча, но имаше една приказка за Господ, който шутал по земята, видял жена както такай и я научи. Той е за жена, която такава. И той какво видял? Стояла с една жена, такава на разбой, пише тук, платно. И кога фърлял славката от една страна на друга, всеки скинала конец. Той като хвърлял славката, постоянно си късал този конец. И дошъл Господ, като става човек. Явно от една страна го е хвърляла и покъсвала, за да може пак да почне да нещата. И като дошъл Господ, като стар човек, бяла брада, като сняг, и застана да му се пули на жената и вее. Не мой така, а Душко и Женю, не кини го конецът, ами фърли я и совалката от десно на лево и пак врати от лево на десно.
Тази история разказва как Господ е слезал, за да научи жената как тя трябва да тече. Как да прехвърли совалката, така че да не скъса конец. И жената се е научила. Историята продължава с това, че малко по-късно той се върна като друг стар човек, видял, че тя тече както трябва. И отишъл и казал: браво, как се научи да течеш без да късаш конец? Тя каза: ми сама се научи. И след което той е много нетипично за християнския Господ, ама е проклел винаги да има работа, така да носи подмишница и да натоваря с много задачи. Защото тя не признава факта, че Господ я е научил да тече както трябва. И за сега ще спра с последното нещо, което е една песен. Има и други неща, но ще ги запазим за другия път. Например, едно любопитно само в скоби за мен беше, че на някои места дъгата се нарича бабино платно. И тук поверието е, че лъже лицата, че ако някакво платното, момиче ще стане момче, пък момчето ще стане момиче. Но всъщност песента, която беше много интересна, се разказва, тя много дълго, няма да я чета, за войник Стоян и кралица. Войник Стоян, той първо не бил войник, той ми тръгна да се жени. Намерил си млада булка и са заженили. И вече в неделя, в събота са години, в неделята женили, в понеделник го викат войник. И той каза: трябва да ме изчакате, не мога, ще дойда в сряда. Той каза: не мога да чакаме дори до Индия, тръгваш сега. И човекът тръгнал сега, което очевидно е знак, че сватбата не се е случила. Защото мамата казала: аз тя му направила една китка, бързо спорен конец, тук има пак нишки работи, и му казала: да ми топиш, вечеря прибираш. И докато е свежа, аз ще чакам. Ако вехне, значи съм сол мъжева за друг. И така Стоян 9 години бил на война. Не пише на китката какво се е случило, но след като 9 години бил на война и така една вечер почивали войниците и се явила една загадка пред тях, която казва някакви, аз мога и да намеря вероятно тук, която обаче никой не успява да разчете каква е загадката, освен кралицата. Чуете, ето е загадката. Дома си имам ябълка, снецвети брате Варалова, не знам каква е дума, ясити на корен векна и що завърша опадне. Обаче Сатинята разбрала каква е задачата и казва: прибираш се вкъщи, защото невестата ти ще се жени. И го освободила от войника, и той си плаща нещата и тича вкъщи. Обаче по пътя се спира на лозо и там вижда един старец, баща му. И му казва: защо режеш лозото, какво е станало, интересен е начинът, по който се взява, защо режеш лозето в неделя. Дали го режеш да роди или го режеш да съхне. И човек му се оплаква, реже го да съхне, защото моята невеста се жени. Защото те са чакали да се върне и да си я вземат вкъщи. След което се прибира вкъщи и вижда майка си, войник Стоян, и казва: що течеш платно в неделя? Дали го тачеш да носиш или го тачеш на покров? Днеска се платно не тачи. Йоти е света неделя. И майка му казва: ще го тече за покров, защото невестата се жени. И той веднага тръгва с коня, отива и казва невесто: нали, аз се връщам войник, целуни ръка, и тя се навежда и познава пръсти, на който му е дала, и казва: отивайте си сватите, разваля сватбата, това е малко войник. Да. Хепи енд. И накрая епическия поет завършва: никога не съм лъгал и това не е лъжа. Фантазии, тези кърпи, които Илиан каза,
основната идея да претворим и ние нещо тук и да се докоснем до тази традиция, която е имало, до тези техники, които са упражнявали. Виждате, че при нас резултата ще бъде доста по-грубичък от това, което виждаме там. Тоест, тук нашите шаблони, нашите матрици са в един по-голям мащаб, по-голям размер. Но идеята да се докоснем до това изкуство е и да можем да се научим или да се запознаем с това как може да претворяваме нещо в домашни условия също така. Всъщност ранните печати са били използвани още, това е първия блоковия печат, всъщност е първия вид печат, който се е използвал за текстил и той е бил с отпечатване на различни видове форми, изработени от дърво. Включително бамбук, различни клечки, както виждате, аз също съм взела такива, с които съм направила някои части тук и дори изцяло изображения на дърво, само посредством тези дървени клечки. И така в Египет всъщност са открити първите тъкани, които са правени с блоков печат точно там. В последствие можем да видим такива печати в гръцките костюми. В Англия е много популярен блоковия печат. Той се използва, както Илян каза, от Австрия, от Англия са носени такива кърпи. Така че там е и първия завод на Карл Оберкамф, който прави такива кърпи с блоков печат. Разликата е, че при блоковия печат в Англия, освен изображение, което можем да видим изработено в дърво, това изображение може да бъде направено и от набити метални шипове, от набити метални игли, които да отпечатат много финно самия текстил, много финно да пренасят боите. Също такива шаблони, които се правят от метал, изцяло пък от метални плочки, които се забиват директно в дървото и с тях се рисуват изображения. В повечето случаи това са флорални мотиви и се правят и в Индия. И изобщо азиатските страни са доста напред с по-финното изобразяване и изработване на този тип блоков печат. Но наистина този, който е бил в Англия, той също е бил вдъхновен и от Индия, така че техните примери са доста по-фини. Може би аз в едни последващи срещи мога да извадя някаква информация конкретна и да разгледаме пък снимков материал с такива кърпи, които са правени през 19 век в фабриките на Оберкамф. Ако желаете, може сега всеки от вас, донесли сме плат, идеята е да направим един общ десен, в който всеки да изпробва просто как действа самата техника, самите видове печат. И за тази цел аз съм ви донесла различни видове. Идеята на Краси всъщност беше не само да демонстрираме и да се опитаме да се докоснем до автентичното, което е тук в блоковия печат, а и да направим някакви блокове, с които можем да интерпретираме тази техника и да я приобщим в едно общо такова, да я претворим в нещо, което да е по-съвременно като материал. И всъщност аз съм използвала тези гуми, за да направя печат от тях. Това е вече един много по-лесен вариант, отколкото да издялкаш самото дърво. Нещо, което можеш да направиш в домашен вариант. Това е линолеум, който служи за графични отпечатъци с мастило. Тази гума също служи за такъв тип отпечатък, но тя много лесно може да бъде издялкана и да се оформи в вид печат. Друго, което съм направила е тези шаблони, които всъщност аз сама си изработих и си измислих на базата на това, че ние използваме филц, който е тук синтетичен, тук пък от естествена вълна. Реших, че може самия шаблон, самия печат да не бъде от дърво, да бъде от текстил, в който всъщност много по-лесно, с който всъщност много по-лесно можем да изрежем някаква по-финна форма. И това беше една експериментална моя по-ранна работа, в която изрязах този текстил и го пластих, за да стане във вид на шаблон. И от опитите, които съм правила, всъщност виждам, че той действа много, много стабилно. Много добър отпечатък и плътен отпечатък дава, в някои случаи дори по-плътен от дървения. Така че всъщност идеята на този workshop е да, освен да изпробваме старите техники, да намерим и нови мостове към съвремието и да изпробваме нови методи.
От тук нататък може вие пък, на базата на това, което аз съм натворила, вие пък да измислите ваш начин за претворяване и за изобретяване на такъв вид шаблони. Майсторите, които правят печат върху текстил или върху тапети и използват блоков печат, който е много фин. При нас това е в доста по-груб вариант като детайл. Разбира се, това е професия. Има си майстори, които изработват тези отделни печати. Тук ви го разнасям в един пак доста съвременен вариант. Т.е. филца не е натурален, само тук е натурален. Тук е, трябва да ви кажа, че понякога синтетичните материали действат много по-добре и по-използваеми са от натуралните. И затова, както Жоро казва, трябва да можем да използваме и съвременните материали в контекста на старото. В случая напоявам този тампон с боята. Както виждате, не използвам изцяло натурални материали. Искам да използвам пълния капацитет на червената, за да съм убедена, че тампонът е съвсем напоен. Ще видите, че блоковия печат е доста несъвършен. Ние не можем да го сравняваме в никакъв случай с ситопечата, който може да прави дори фотографски изображения. Тук нещата са доста по-първични, доста по-моментни, така че ние ще разчитаме на момента на отпечатване и тук всеки един печат става различен от предходния, макар че шаблон е един и същи, боята е една и съща. Ние ще видим как всяко едно изображение става различно. И сега всъщност пристъпваме към печата. Въпреки че аз съм правила доста опити преди да направим този въркшоп, искам да ви кажа, че всеки път съм с очакване какво ще се случи. Нали? Ето виждаме, сега с просто око виждам, че тук не е добре наситено и няма да излезне така както трябва. По принцип това натискане се прави с едно съоръжение, което е една стяга. Тази повърхност дървена е закачена на въжета, които се притискат с метални стяги с педал. Така че тук ръчните техники и това, че дървото ми също е с по-нисък релеф, има голямо значение. Ако това дърво е по-тежко, така както наистина са го правили преди, то ще има много по-голяма тежест и много по-лесно ще може да бъде притиснато. Другото, което е, няма да може да се изметне. Тук има риск шаблона да бъде изметнат. Но както ви казах, все пак това е един своеобразен опит и запознаване с техниката. Ние не гониме съвършенство, а гоним провокация, която да ни накара да се замислим какво можем да направим това. Независимо дали ще правим интериорен текстил или пък ще правиме някакъв текстил, който ще бъде за дреха. Тук вече структурата, самата повърхност на плата също има значение. Ако този печат се напасне с по-фин плат, ще има друг изказ самия детайл. Тук аз нарочно съм избрала по-дебел и по-груб плат, тъй като и самия шаблон е с този характер. Ако аз избера по-фин плат, тогава разливането на боята ще бъде различно и плътността съответно има значение. Предлагам, който желая да пробва. През това време аз пък ще напоя този тампон с черна боя, тъй като от първата лекция ние си казахме, че ще действаме повече с традиционните червено и черно. Така че заповядайте, който иска може да пробва. Могат ли да си изберат тампони или са? Естествено, да. Не, могат да си изберат всякакъв вид. Даже съм донесла и малки такива, които да могат да се напоят с друг цвят. Просто ако желаете да е с малкия, може да ползвате червения тампон. Ако желаете да е друг цвят, тогава ще напоим друга плочка с съответния цвят. Преди да тръгнеш, да пробваш. И ето дали в момента аз преди малко го разнесох с гъбестия шаблон. В момента нанасям направо с четката. Така че нещата са доста не са толкова стриктни тук. Тук в основната част ми се иска малко още да напоя, защото
има нужда. Тъй като самият тампон също се напоява и изисква доста материал. По принцип индийците печатат с такива парцалчета, които са от филд, потопени изцяло вътре в легенчета с багрил. Нали, разбирате колко много багрил трябва да се излезе, да потъне това в легенче и колко много трябва да се напечата след това. Тук в случай ние малко импровизираме с по-малки количества. Така че заповядайте, който желая може да пробва преди да изсъхнала боята. Нали, трябва да се действа бързо.